Здравейте хора, това сега ще ви направя един текстър път тук по-шъмките и нещата. PvP, ето ви забележете сами. Така, само и това исках да направя и сега почвам да ви казвам как ще минавам един джумп, но преди това искам да ви кажа за най-стария ми канал PvP Gaming Team, който влезнах чрез приятели. Предвид те ми бяха мои приятели, тези, които държах, и сега ще минавам един джумп, тафелне, и ще го почвам от началото, тъй като виждате джумпа е доста малко на диаманта на маленька. Аз не съм се занимавала, аз 5 минутки. И да ви задам няколко въпроса. Значи, пишете коментари дали да снимам на FIFA World и Need for Speed World. Тъй като на тези игри съм просто, значи на NFS-то не съм чак толкова голямо. На World FIFA аз гавля с голдънките, защото съм бронзов и игра с джойстик на нея. И се гавля с голдънките. Стига! И се гавля с голдънките, като съм бронзов. Аз нарочно ще го правя да съм бронзов, имам чинете ми голдънки. Имам доста добри голдъни и побеждавам ги. Пишете в коментарите, просто ще ви е доста забавно да гледате доста победи. Имам много добри играчи, така се изразявам. Имам много добри играчи. И PvP Gaming Team, първия ми канал и стария ми канал CA Production с Дързе, който е един мой приятел. Стига е така. Да, то пък това не може да се случи, окей. Това ми е стария канал CA Productions. Няма да го намерите, тъй като имаме само с едно, но изобщо не сме се популяризирали. И да въпитам дали да снимам на Hunger Games, на Mini Games, общо взето. Дали да снимам на нещо от сорта на... не знам. Между другото ще съм хелпър в един сървър. И ще имам доста фулки и доста такива про-четворки и ще гледате PvP. И ще минаваме доста адвенчър мапове с PvP Gaming Team. Да, този джумп изглежда, ще го минавам 3 години. Да, 3 минути е вече. Окей, сега дайте да стявам. Nope. Oh, bro. Нека ти паднах. Между другото, пишете и в коментарите дали да правим от survival, тъй като имам сега доста модове. 18 моди, като сложа и 30, т.е. имам и Lucky Block, а сега ще си сложа и този мод за 1.6.4 също ще правя. Те ще са само с рей минимапа и този survival на покривка на... Дали ще финишираме? Това го ще да ни пречи. И печелим! Да, хора, пишете в коментарите на коя игра да снимам. Ще снимам на много игри, ще снимам на много адвенчър мапове на Minecraft. Даже следващия клип ще на CSGO. И сега ще лепна да го снимам и ще го кача после до някаква степен. Общо взето много яки неща ще правим.
Още взето може и клиповете ще ми харесват, тъй като и докато снимам на Майнкрафт, аз вадя колко фапса е. Колко е? 300 фапса. Сега в момента вадя 500. И да, това беше хората от клип. Надявам се да ви е харесал, че ако сме давали този финал. Ей, тъпко. Еми да, хора. И ще бъда на Adventure Mode. Adventure Mode, какво беше? Не знам какъв е Adventure Mode, не ме интересува. Да, хора, това беше на този клип. Пишете дали да играем на FIFA 13, дали да снимам на Hunger Games, на Minigames, общо на Minigames, на Fossil Road. Той ще снимам след време и вие да напишете утре, няма да снимам утре, защото имам 900 000, аз събирам за Lamborghini Gallardo. Снимам с Bandicam купената версия, но вие можете да го видите как снимам с тъпата Bandicam. Не е такава, не е купената, аз съм си е паднали да снимам повече, да се рекламирам, а нещо ми се е бъгнало. И сега пак ще си я пачвам така, не знам вие как я виждате, всъщност. И да, хора, това бе за този клип. Надявам се да за този клип, и аз този клип като някакъв селянин, за този видеоклип. Аз взях алко и да, това беше и да, последното как и до скоро. Пишете в коментарите на какво да снимам.